Той ден се завръща след рекламите. Продължаваме към най-горещата международна тема. Евгений Пригожин, собственик на частната армия Вагнер. Вероятно е загинал при самолетна катастрофа в руската Тверска област. Името му е било сред тези на 10-те пътници на частния самолет, който миналата нощ се разби край Москва. Руските власти разследват случая, но според експерти смъртта на лидера на Вагнер е била въпрос на време. Официалната информация е оскъдна, международните реакции разнопосочни. Вижте обобщението от новините. Среди пасажиров частного самолета, который разбился Евгений в Тверской области, значится фамилия Евгения Пригожина. Списъка на пътниците на самолета, който се разби в Тверска област. Така държавната телевизия Русия 24 обяви новината за катастрофата с самолета на Пригожин. Машината изпълнявала полет от Москва към Санкт-Петербург. Малко след 18 часа местно време тя започнала рязко да губи височина, а секунди по-късно изчезва от радарите. Полетът е продължил по-малко от половин час. Пада. Вижте как пада. Появиха се различни версии за случилото се. Очевидци разказват, че са чули два взрива, а след това се издигнал стълб от черен дим. Според различни анализатори, изстрелването на две ракети за противовъздушна отбрана срещу една цел е стандартна практика и това може да е предизвикало експлозиите. Хипотезата обаче изглежда спорна. Чух експлозия или взрив. Обикновено, когато има експлозия, след това има и ехо. Но сега не беше така. Имаше дим във въздуха, а част от крилото полетя в една посока. Страхувах се, че ще падне върху селото и ще удари някоя от къщите ни. Редица анализатори смятат, че смъртта на лидера на Вагнер е била въпрос на време. Вече се появиха и спекулации дали става въпрос за убийство или за инцидент. Този човек всъщност беше майстор на илюзиите. Може би не е умрял. Все още никой не знае. Няма да покажат нито погребението, нито тялото. Мисля, че това може да е някаква игра. Прочетох, че имало още един самолет, точно като неговия. И той може да е бил в друг самолет. Първото нещо, което смятаме, че този човек е извършил най-тежките престъпления, които е възможно да извърши един военен. И като гражданин, вярвам, че е било въпрос на чест да го убият. Трябва да изчакаме, докато стане абсолютно 100% сигурно, че Евгений Пригожин е бил на борда, преди да приемем, че той наистина е мъртъв. Едно от най-поразителните неща тук е, че в Русия това е нормален и естествен начин за справяне с враговете на държавата. За сега от Кремъл продължава да мълчат по този деликатен въпрос. Чухме международният обзор на катастрофата с самолета на Евгений Пригожин. При мен в студиото в момента са Николай Свинаров, бившият военен министър. Здравейте. Здравейте. И авиационният експерт Александър Богоявленски. Здравейте на вас. Здравейте. Господин Свинаров, първо към вас. Чухме какво смятат самите руснаци. Част от анализаторите също искат потвърждаване на версията, че Пригожин е бил в самолета. Чухме, че го наричат и майстор на заблудата. Самият той има доста снимки с различни бради, коси, опити да се преправи на друг човек. Според вас има ли резон в теорията, че всъщност има шанс той да не е мъртв? Във всяка теория има шанс. Нека да напомним, че става въпрос за полет между Москва и Петербург. Става въпрос за една държава, чиято информация вече повече от година и половина ние никога не приемаме за достоверна. Сега обаче няма откъде да имаме друга информация, освен от тази държава, защото там се е случило събитието. Има много неясноти, повечето са от технически характер. Господин Благоявленски, вероятно, ще вземе отношение по това. Но действително всичко е възможно. Бяха споменати и във вашия репортаж данни за втори самолет. Мен ми е много странно този частен полет, като има списък на пасажирите, има ли летателен план, той изпълнявал ли, какво се е случило. Този вид самолети имат ли черна кутия, но това не са теми, които аз мога да... Кажете ми обаче, това тероризъм ли е, ако приемем, че е дело на руската държава по заповед на руския президент? Каквито няма, защо се лъжим, са повечето мисли на анализаторите. Той държавният тероризъм никак не е чуш на руското военно и политическо командване. Така че бихме могли да го определим и така. А тероризма всъщност е рожба на старата приказка как насилието ражда насилие. В конкретния случай обаче въпросът е кое е началното насилие, което поражда останалите. Възможно е да се говори за тероризъм в подобен случай, защото свалянето на един самолет, ако това е верно,
с ракети или по друг начин, с вътрешен взрив, мен не ми е ясно. Във всеки случай гледам, че никой не говори за пилотска грешка, защото едва ли пилота може да е толкова кадърен, че да свали крилото на самолета. Но пак специалистът добре, да каже. Добре, ето ще разберем. Обръщаме се към господин Благоявленски. Има ли нещо, което ви направи впечатление в начина, в видеята, които видяхме при падането на самолета? И другия важен въпрос. Имат ли бразилският тип частни самолети черна кутия, от която да разберем повече? Да, разбира се, че имат записващи устройства всички самолети от този тип. Не знам дали ще стигнем до информацията от тях обаче, защото те се намират на руска територия и както правилно споменахме преди малко, а и го видяхме в репортажа между другото. Преди това дезинформацията, която идва от там е толкова голяма или липсата на категорична информация, че самите хора са заблудени за това какво се случва. Някои не вярват, на други не им се иска да повярват на събитията. И все още няма как да определим категорично какво е това. Дали е терористичен акт, дали е покушение, каквато е може би по-правилната какво дума. Какво означават обаче съобщенията за едно отчупено крило в началото? За първо повишение, после спадане на самолета, преди да започне стремглавото си спускане надолу. Има ли някакви косвени доказателства, които да ни покажат дали това е причинено от изстрелване на ракета, дали противоракетна отбрана или земя-въздух, или пък е въпрос на взрив на борда на самолета? За момента е твърде рано да коментираме каквото и да било конкретно по този въпрос и всичко, което казваме и тук в студиото, ще бъде спекулация, защото нямаме достатъчно информация. Но анализирайки това видео, се вижда, да, наистина, едното полукрило на самолета липсва при падането му от височина, липсват и части от вертикалния стабилизатор, от опашката, както и от елеватора. Да, хоризонталния стабилизатор, защото самолета е с Т-образна опашка, Т-образен вертикален стабилизатор. Това означава, че имало разпад в въздуха. След това се вижда и от снимките и от репортажите от мястото на падането на машината, че, например, опашните части са на 3-4-5 км, не е ясно на колко от основните останки от самолета, от мястото на падането им, което също говори за разпад във въздуха. И тук започват теориите. Вече беше споменато, нали? Едната теория, разбира се, е сваляне под някакъв начин. Нека всъщност да уточним нещо друго. Дали говорим за сваляне? И аз бях така категоричен в началото, да, самолетът е свален, но както ме поправи един колега, Краси Грозев, това не е правилната дума. Правилната дума е самолетът е взривен. И още не знам какво се е случило. Дали е взривен отвътре, дали е имал взрив на борда, или взрива е бил предизвикан и съответно разпадането на машината от някакво външно въздействие. Било то с ракета, ПВО система, дори въздух-въздух, защо не е изтребител, да е бил наблизо. Да, вариантите са много. Да. Така че всичко, което казваме, са спекулации. Но знаем, че самолет се разпада във въздуха. Това е най-рядко срещаната причина за авиационно происшествие. Разпад по време на круизния полет. Доколко разбирам, особено при този тип самолет, и там има само един инцидент регистриран до момента, и то е сблъсък с друг самолет. При всеки тип самолет голям, от дори този клас, той е в класа на съвсем нормалните търговски самолети, независимо, че го определяме като бизнес джет. Има го на снимка даже тук зад вас. Legacy 600, всъщност изключително уважаван и производител и модел на самолета и популярен сред бизнесмени, пътуващи в такъв тип самолети. Близо 300 са произведени и само една катастрофа има регистрирана с него, фатална, както казахте правилно. Тя е в Бразилия и е сблъсък във въздуха, но това не би трябвало да предизвиква повече спекулации над джунглите в Амазонка, но там причините са съвсем различни. Разследването е приключило и то е с участието както на производителя, така и на международен екип от разследващи, защото другия самолет участва в катастрофата е Боинг, т.е. там има американски специалисти и от двете компании, от Embraer и от Боинг, и те установяват, че става дума за грешка на ръководството на въздушното движение в случая и много устарява комуникационна система в Бразилия. Тук случая не е такъв. И по-важно е всъщност да изчакаме да видим дали ще бъдат поканени специалисти от Embraer, каквато е международно установената законова практика, да участват в разследването на инцидента. Това е между другото интересен въпрос, защото от Embraer вече обявиха, че са спрели преди 2 години поддръжката на тези самолети за Русия заради международните санкции, така че очакваме да видим дали все пак ще бъдат допуснати до там. Господин Свинаров, възможно ли обаче една от версиите е, че самолетът е, ако е свален от земята към въздуха с противоракетната отбрана С-300? Възможно ли чисто технически това се случи? С-300, доколкото съм наясно, без да съм в никакъв случай експерт, дори лаик, но е една от модерните противоракетни отбрани на Руската федерация. Кратки отговор е, че е възможно. Аз също не съм специалист, но съдейки по това, което сме чели и знаем за този комплекс ракети, съвсем възможно е ударът да е такъв.
Тук се поставят много въпроси. Според мен, без да съм специалист, както вече уточнихме, действително, според мен всички на борда са починали още по време на удара. Има поне косвени доказателства за това. Не знам дали и как е прието, но съм абсолютно сигурен, че в един подобен частен самолет собственика на самолета Пригожин би трябвало да има парашют, с който да може да излети. Пилотите биха могли да ползват катапулт, което не е направено. Разбира се, пак казвам, говоря логически, защото познанията ми са толкова. Ако приемем, че имало... Доста е странно да говорим по този начин, да приемем или да не приемем. Това всичко са спекулации, но да кажем, че предположим, че имало взрив на борда, това не е ли също странно? Говорим за един мултимилиардер, за човек, който ръководи гигантска частна армия, човек, който се движи винаги с под 10 човека охрана. Възможно ли е да влезе някой просто и да постави взрив на борда на самолета и това да остане незабелязано? Нека да кажем така, в Руската федерация всичко е възможно. Възможно е това страната се случва. Страната на неограничените възможности. Да, непосредствено преди полета и така нататък. Аз ще отговоря на това, с което започнахме в началото с господин Свинаров. Полетен план има винаги, няма как да няма. Още повече този самолет и полета му е на радарите. И то на международната система за проследяване на самолета и Flight Radar 24 има всички данни от полета. Което означава, че той е бил сключен транспондер, подал си е полетния план, всичко се е случвало с съвсем стандартни процедури за този полет. Имаме и международно наблюдение върху полета, т.е. не е нещо скрито. Точно вътре, така и данните са публични, те ще помогнат на разследването със сигурност, защото твърде вероятно няма да има достъп до информацията от двете черни кутии на борда. Има две записващи устройства. Едното записва разговорите в пилотската кабина, другото записва техническите данни от полета и то с доста подробна информация, защото това е сравнително, не сравнително, а доста нов тип самолет. Но под всякакъв претекст твърде вероятно ще бъде ограничен достъпа до тази информация. Няма, разбира се, катапултна система на тези самолети и не може да има. Те са граждански. Изключена е и възможността някой да скочи с парашут, защото височината е твърде голяма, плюс това скоростта е много голяма. Той пада от 28 000 фута. Това е круизната височина, на която е бил самолет и е прелетял на нея не повече от 10 минути. И това се вижда от данните на Flight Radar. Mm-hmm. Тук говорим за аргументирани неща. След което с близо 10 000 фута в минута или почти вертикално пада надолу. След очевидно е, че е имало декомпресия на борда, взривна при това. И както казах в началото, не знаем и не може да твърдим от какво тя е причинена. Но вариантите са тези. Или експлозия на борда, или повлияна отвън. Като при всички случаи, ако говорим за ракета от какъвто и да било тип, тя може да прониже полукрилото от едната страна, вследствие на което то да се откъсне. Всичко друго се случва само единствено благодарение на аеродинамичните сили, които въздействат на самолета, при падането му от толкова голяма височина и неговото ускорение към земята. Тоест тези плоскости не са предвидени да издържат на такива претоварвания и затова той се разпада във въздуха, а не защото следват други експлозии. Ако видеото е автентично, вижда се и дим, тоест със сигурност е имало взрив. Надяваме се да е автентично. Добре, преди да влезем в разговора как ще се отрази това на войната въобще на Руската федерация, нека да чуем само едно бързо видео с коментара на самия Владимир Путин. Що се отнася до самолетната катастрофа, преди всичко бих искал да изкажа искрените си съболезнования на семействата на всички жертви. Това винаги е трагедия. Първите данни показват, че там са се намирали сътрудници на компанията Вагнер. Искам да отбележа, че това са хора, които дадоха съществен принос в общата ни борба с неонацистския режим на Украина. Ние помним това, знаем го и няма да го забравим. Познавам Пригожин отдавна, от началото на 90-те години. Той беше човек със сложна съдба, направи сериозни грешки в живота си. Постигна резултатите, които искаше, както за себе си и за общото дело. Тогава, когато го молех, както стана и през последните месеци. Той беше талантлив човек, талантлив бизнесмен. Това беше Владимир Путин с коментар за катастрофата с Евгений Пригожин. Сега са много бързо отиваме. Връщаме се в студиото, където си говорим с Николай Свинаров, бившия военен министър, и Александър Богоявленски, авиационен експерт за катастрофата на самолета на Евгений Пригожин. Преди да пуснем вътрешния министър, чухме един синхрон от Владимир Путин, който е... Айде няма да го определям като такъв странен и нагъл, но той изразява своите съболезнования към семейството на Пригожин, дори го нарича полезен в един момент. Какво очаквате да се случи, господин Свинаров, в Русия след смъртта на Пригожин? Вече редица анализатори казаха, че очакват
отмъщение на Вагнер? Трудно ми е да кажа. Ние не сме наясно с разположението на силите и не сме наясно с това каква част от военнослужащите в частното формирование Вагнер биха преминали към руската армия или биха напуснали структурата, без да търсят някакъв вид възмездие отмъщение. Във всеки случай думите на президента Путин означават, че той изцяло стои зад действията на Вагнер в Украина и смята, че всъщност Вагнер в времето и Пригожин съответно, във времето, в което са изпълнявали своите военни задачи в Украина, са изпълнявали волята на главното руско командване. А какви са там отношенията между хората? Много пъти се говореше. Разбира се, всеки иска да е на по-високо място, без да носи необходимата отговорност. Това в този етап и особено във време на война и особено в Русия трудно може да се получи. Господин Благоявленски, вече стана ясно, че Украина ще получи F-16 от Нидерландия. Вчера стана ясно, че ще получи и от Норвегия. Върви обучението на украинските пилоти. Могат ли тези самолети, тези изтребители да направят разликата във войната? Толкова ли са по-добри от руските мигове? Въобще, какво е предимството на F-овете? Било той не най-новото поколение пред другите бойни самолети? Това е по-скоро въпрос, който не е релевантен към темата в случая. И първо, нека да пристигнат тези самолети. Второ, нека се обучат пилотите. Ще мине доста време, докато това се случи. По-скоро интересното в случая е кога ще дойдат българските F-16 и с какво те превъзхождат това, с което разполагаме в момента и защо този процес се бави, защо още се стигна до тази сделка, която отне 5 години от българските военно-въздушни сили. За превъзхождане е трудно да се говори. Превъзходството обикновено е в числеността, в броя на оборудването, в доброто обучение на целия състав. Не само на пилотите, а на състава, който поддържа самолетите, на тяхната натренираност, броя полетни часове и така нататък. И това е нещо, това е въпрос, по който българското въобще ръководство, цялото правителство и в частност Министерството на отбраната има доста какво да направи още по тези въпроси. Освен и да се подготви за приемането на тези самолети. Доколко те ще направят някаква разлика в Украина, няма как да коментираме на този етап. Първо, защото не знаем за какъв брой става въпрос. Второ, за какво ще бъдат използвани тези самолети. Трето, каква ще бъде реакцията на ответната страна и така нататък. Тоест, в чисто военни аспект, аз нямам какво да кажа на този етап, защото и не познавам в детайли обстановката там. За военни не толкова. Аз по-скоро питам за техническите характеристики на този тип машини. Свикнали сме да чуваме, че това е някакъв, как да кажа, връх на техниката, на технологията. Не е връх. Това е самолет от 70-те години, който е модернизиран многократно. Все още от четвърто поколение, или казват му четвърто и половина, доколкото това е възможно. Има самолети от пето поколение с доста по-съвременно оборудване и така нататък, към които доста от, между другото, централно-источноевропейските страни се преориентират, включително Румъния заяви намерение да придобие F-35, за който става въпрос, който от пето поколение и така нататък. Единствено в директен сблъсък могат да се оценяват някакви характеристики. Иначе тези самолети, които Украина ще получи, те са от предишни поколения, т.е. по-стари са, разполагат с по-старо оборудване. Как те ще комуникират с наземните техни ръководители, останалите сили на бойното поле, е съвсем различна тема. Тоест всички тези въпроси ние няма как да ги знаем на този етап и да дадем категоричен отговор. Иначе, да, хубав самолет. Но какво от това? Има доста други хубави самолети и от двете страни. Политическият коментар за България, за Украина, за F-16. Всъщност, господин Свинаров, България, да предполагаемо, можеше да замени своите мигове в един момент от войната за съюзнически F-16. Това не беше направено дали под давлението на президента, дали поради някакви обективни причини. Според вас трябваше ли да вървим към такъв тип замяна на стара руска техника за по-нова, сравнително по-нова? Не, ние нямаме избор да заменим тая техника. Съмнявам се обаче, че в последните години е съществува реална такава възможност за подобна подмяна, за която говорите. Разбира се, МиГ-29 са с изчерпващ ресурс. Разбира се, при сегашното стечение на обстоятелствата и особено след започване на войната, България трудно би могла да намери поддръжка от руска страна за тези самолети. Още повече, че Русия вече ни обявява за враг многократно.
От политическа гледна точка ние нямахме избора. Разбира се, щеше да бъде по-хубаво да имаме 6 милиарда и да купиме в 35 вместо 2 милиарда, за които да купиме в 16. Това разбира се е много по-добрия вариант, но всичко е въпрос на цена и ние така сме свикнали във всичко, не само в военното дело. Трябва да опре ножа до кокала, за да се сетим трябва да го направим. Трябва да опре ножа до кокала. Благодаря ви много. Николай Свинаров, бившия военен министър, и Александър Богоявленски ни бяха на гости. Говорихме си за катастрофата с самолета на Евгений Пригожин. Опитахме се да разберем дали е възможно да имал взрив на борда, дали е улучен от ракета. Изводът, до който достигаме, че няма никаква представа. Предстои да разберем. Надяваме се, че международни анализатори ще бъдат допуснати до разследването и че най-накрая някаква информация.